Добре, добре дошли. Нов епизод, нова година и едни приятни хора са до мен. През настоящата година ни предстои нещо грандиозно. Откриването на нов младежки център. Мечтата на 2-3 поколения млади хора, вече не толкова млади. Но младежкият център ще бъде факт и до мен са едни от служителите. Екипът е доста голям, но до мен са хората, които ще ни разкажат малко повече за самия център и съответно за дейностите, които предстоят. С няколко думи да се представиме и да започваме в дълбочина. Добре. Ние се познаваме отдавна, но все пак за хората, които ни гледат, да кажем кои сме. Аз се казвам Расица Данчева и съм част от екипа на Младежки център Смолян. Работя като психолог в центъра и моята основна задача е това да създавам такива благоприятни условия и среда, където младите хора да се чувстват чути, да се чувстват приети, разбрани, спокойно да говорят на теми, които ги вълнуват по отношение на своето личностно развитие, по отношение на своята социалност, създаване на социални умения и компетенции и разбира се да развиват всички от тези умения, които са им нужни като цяло в живота, да живеят един по-успешен и по-спокоен живот. Аз съм Юлия и съм младежки работник към центъра. Моята работа също е хубава и забавна, защото работата с млади хора е такава. Моите задължения, или по-точно не задължения, с удоволствие да създавам за младите хора среда, в която те могат да се изявяват, да им помагам в дейностите, да си инициират сами инициативи, които искат и съответно заедно с това да се забавляваме. Надявам се, че ще успеем да постигнем всичко това в центъра и много скоро ще бъде факт. Ще успеете. Но, знаете ли, сега се представяте, казвате психолог и младежки работник. Смолянската общественост знае ли що за животно са тези длъжности? Ползват ли ги? Табу ли са като длъжности? Понеже специално за младежки работник, знаете, че и аз дълги години съм работил и ми беше трудно да дефинирам в крайна сметка какво работя. А пък за психолог, защо пък хората трябва да отиват? Нали, табу теми, табу длъжности, как се справяте? Вече казах, че да бъдеш младежки работник не е точно работа, е някакъв вид удоволствие с това да комуникираш с млади хора и да ги обучаваш, но по такъв начин, че те да се забавляват. И всичко да става под формата на забавление и без самите те да осъзнават колко много неща учат, само чрез такива дейности с забава. Добре. Ами да, в интерес наистина си прав по отношение на това какво животно е младежкия работник. Сигурна съм, че много млади хора си нямат и на представа каква е тая длъжност, но пък по един или друг начин са се докосвали до такива хора. Било то посещавайки различни обучения, било то посещавайки ги различни структури на различни неправителствени организации в училище. В крайна сметка, младежкият работник е всеки човек, който работи за и в името на млади хора. Сега, в зависимост от това в каква сфера се развива неговата неправителствена организация или неговата организация, разбира се, ги приканва да работят в тази посока. Но истината е, че какво животно е младежкия работник? Ами то е едно много разнообразно животно. Покрива един много широк спектър от неща, които трябва да умее да прави, неща, които трябва да умее неща, които трябва да знае и се развива през целия си живот. Защото децата и младите хора, света се развива по толкова динамичен начин в момента, че основното предизвикателство, което имаме пред себе си и пред младите хора, е това да бъдем
адаптивни. Самите като зрели хора го усещаме, колко бързо се развива света, колко бързо навлизат технологиите и колко бързо изчезват неща, които ние сме свикнали с тях. Цял живот сме живеели с тях и изведнъж вече не са ни потребни, не са ни необходими. И предизвикателството това да се справяме с новите неща, които идват, е много голямо. И една от основните задачи на Младежкия център е да формира такива личности, които да бъдат високо адаптивни и приспособими. Говорим за меки умения. Искате, нали, теми, които са тясно застъпени с неформално образование, свързано с това да развивате меките умения на младите хора, така да разбирам. Да, нека да кажем първо какво са меки умения. Защото това е една терминология, която присъства навсякъде в формалните форуми и повечето хора, които работят младежка работа и социална работа като цяло, знаят какво е меко умение. Но младият човек, ако го питаме какво е меко умение, най-вероятно няма да може да ни отговори. Учили са в училище меките умения, може ли да ги ушлайфаме, оформяме в училище? Има вариант. Защо казвам, че има вариант? Защото мекото умение, едно меко умение може да бъде говорене пред хора. Умението да говоря пред хора. И ако в училище ни изпитват, като ни изправят пред аудитория и ние да говорим и да разказваме нещо, или пък да си разказваме урока така, както се правеше преди 25 години, това е едно придобиване и затвърждаване на меко умение. За съжаление обаче, днешният начин на подход към учениците в училище все по-рядко развива тези умения у младите хора. И тук нашата роля като младежки центрове, като младежки работници, като психолози е изключително важна за това да не забравяме за тях и да създаваме среда, където могат младите хора да тренират тези умения. Да разбирам ли, че тясно ще работите с институции като училища, други неправителствени организации, тъй като училището е основният, да кажем, източник на млади хора, които ще посещават вашия младежки център. Тоест, работата с институциите, как ще прекосяваме бариерата формално-неформално образование, тъй като, знаете, все още има транзитни такива буферни мероприятия, но са си отделени институции. Вие ли влизате в училищата или се предполага, че учениците ще ви посещават след техните часове? И ние влизаме в училищата. Обикновено това става в часа на класа. Влизаме с игри и забавления да обясняваме какво е младежкия център. В повечето случаи младежкият център е място, в което младежите ще си прекарват свободното време. Но в крайна сметка в училищата са голяма част от младежите, които влизат в нашата таргет група. Ние работим с младежи от 15 до 29 години и училищата са мястото, където можем да намерим младежи във възрастовата група, които имат желание да дойдат при нас в центъра и съответно да се възползват от това, което ние предлагаме. Ясно. Сега се замислих за друго, понеже говорих сега за училищата. А ще търсим ли хора, които нито учат, нито работят, така известните ниц, и как ще ги намираме? Това е много предизвикателна група и към всички е предизвикателно. Не само като нас, като младежки център, като институция. Аз си мисля, че е много важно това, което да допълни колежката, която сподели за работа с училищата. Освен работа с училища е много важно според мен да сме отворени за работа и с други институции, с други неправителствени организации, които работят с млади хора или които тяхната основна група са млади хора. Аз лично, когато започнах работа си, представях Младежкия център като място, което да обединява. Място, където да събира, място, където да подкрепя различни такива младежки центрове и младежки организации. И от тази гледна точка, събирайки опита на всички тези специалисти, които са работили по една или друга форма с така наречената група на неучещи, неработещи
да не казвам нищо неправещи, но не носещи, но допринасящи стойност към обществото млади хора. Много бихме искали да обединим нашия опит, да обединим нашите усилия, така че да сме полезни за тези хора, защото в крайна сметка те са част от нашето общество и ние като би било редно да бъдем отговорни към тях и да създаваме условия и среда, където те да се развиват. А възможно ли да се получи, говориш за обединение, думи винаги носещи позитивизъм, младежки организации да почувстват конкуренция прямо младежкия център, понеже младежките организации работят по проекти, свързани с, да кажем, с тази група и да се яви разделителна линия, която всъщност самия младеж се ползва като ресурс за изписване на проекти и хората работят индивидуално с тези групи и не искат обединения, искат просто да намират такива млади хора и да ги ползват за даден проект. На първо място, те са няколко въпроса, които така повдигнати. На първо място аз си мисля, че конкуренцията е хубаво нещо, защото конкуренцията създава развитие. Конкуренцията е генератор на идеи. Конкуренцията е възможности за ново начало и въобще за това да се разгръне един потенциал на всяка една организация. Така че от гледна точка на конкуренцията, за мен аз винаги съм я приемала като нещо хубаво и позитивно. От гледна точка на това обаче, от една страна си в конкурентна среда, но от друга страна да си, как да кажа, уважаващ към партньорите и участник в различни дейности с различни партньори, също така е много хубаво нещо. Все пак нека да не забравяме, че младежкият център ще е място, където все пак ще има някакъв бюджет. Това е място, където безплатно млади хора ще ползват нашите услуги. Това е място, където и други организации биха работили съвместно с нас. От друга страна, това, което казваш, начинът по който се експлоатират младите хора, защото за мен това е експлоатиране на млади хора за сметка на постигане на някакви финансови облаги под формата на проектни дейности. Сега това нещо винаги го е имало и ще го има. Въпросът е там, че младият човек, той не е глупав. И той много добре осъзнава къде се чувства добре, къде е приет, къде хората срещу него искат да му създадат среда, в която да се развива, среда, в която общува и среда, в която да се чувства добре. И от друга страна много добре усеща тогава, когато е така наречен използван по някаква причина. До някъде те го позволяват. Моят опит показва, че те го позволяват да бъдат използвани, но знаят много добре каква е ползата и за тях. И давам пример. Позволяват да бъдат използвани като част от една група за неформално учене, която ще пътува, да речеме, в Велико Търново или в Венеция. Айде да кажем, да излезем извън границите на България. И младият човек осъзнава, че това ще е нещо еднократно, осъзнава, че е много важен да е част от тази група, за да се случи, но каква стойност има за него? Той не е ходил в Велико Търново, би искал да отиде, или не е ходил в Венеция и много му се ходи там. Така че, но това са хора, които след това те не остават трайно в организациите. Защото ние не им даваме такива възможности, когато се опитваме да ги използваме. Поне аз така мисля по този въпрос. Вие започнахте много интензивно дейности, виждам поток от млади хора. Може би е хубаво да разкажем първите стъпки на Младежкия център, първите дейности, как бяха и какво осъществихме. Знам и за клуба, който наскоро открихте. За наша голяма радост, да, въпреки че ни е малко младежкото пространство в момента, вече се посещава от доста младежи. През месец март имахме доста проведени дейности. Първо ние всяка сряда играем. Всяка сряда в Младежкия център се играят настолни игри и вече си имаме редовни посетители, които се възползват. Освен това, тъй като на 22 април за Денят на Земята
Имахме няколко събития, свързани с екологията. Направихме работилничка за рециклиране. Поради големия интерес от работилницата, същата е вече отворена непрекъснато в центъра. Всеки може да дойде да си направи изделие от рециклируем материал и с което изделие може да участва в обявения от нас конкурс. Конкурса е Зелена идея, бъдеще в действие. За изделия от рециклируеми материали може да бъдат някакви изделия за бита, бижута или нещо, което се използва, дори една картина, която е нарисувана на екотематика. Така че върви и този конкурс. По инициатива на младежи направихме клуб, учредихме клуб Гласът на животните. Идеята на младите хора е да се събират, да говорят за животните, да обменят информация за това как е най-добре да си отглеждат домашните любимци, да знаят кои са институциите, които отговарят, ако евентуално видят животно, което е в беда. И съответно са си планували много по-сериозни дейности, но чакат малко да се поразгърнат, да се опознаят. Евентуално ще стартират и кампания за осиновяване на домашни любимци. Този клуб, предполагам, продиктувано от това, че има чувствителност по тази тема. Знаете, че има актуално насилие върху животните. Може би оттам младите хора са достатъчно информирани и, пак казвам, чувствителни към теми, които... Младите хора обичат животните. И това си пролича при учредяването на клуба. Но тяхната идея е чрез поведението си и чрез дейностите, които смятат да извършват и инициативите, които искат да поемат, е по-скоро да показват на всички около нас какво трябва да бъде отношението на животните и как да ставаме по-добри към тях. Просто те искат да показват с отношение и с действия как трябва да се случат нещата. Поздравление, че и вие се явявате подкрепеща среда, която наистина е катализатор тези млади хора пък да направят нещо значимо. Това са малки стъпки, но за едно малко така общество като Смолян, което е развито до някаква степен като хуманност, може би това е голям знак, тъй като знаете, че имахме и наболели проблеми с бездомните кучета, така че много така резонна тема е може би стартирането на такъв прекрасен клуб. Аз си мисля, че тук най-ценното от всичко това, което се случва е, че в крайна сметка едно младо момиче инициира от младия човек дойде идеята за създаването. Това е разковничето, казвате, от младия. Това е толкова хубаво да се чуе, че не му е насадено от човек професионалист вече. Това е нещо много важно. Другото нещо, което е съществено в целият този процес е, че тя успя да запали други млади хора да станат част от този клуб. И всъщност той така се роди. Защото един човек клуб не може да се създаде, обаче когато има млади хора, които искат да станат част от дадена кауза, от дадена инициатива, е много хубаво. От друга страна, това е една възможност, в която младите хора да тренират тези умения, за които говорихме, за тези меки умения. Защото процеса на създаване на самия клуб беше изготвен устав, може би? Да, той е учреден по всички правила. Те сами си направиха правила, направиха си устав, по който да вървят. Това са извървели стъпките чисто административно да видят... И това е опит. Това е важен опит, който... Тук е хубаво също така да кажем, че освен това, че те придобиват знания за работа с документи. Придобиват знания за създаване на документи. Освен това, това е част от процеса на овластяване на младите хора. Част от процеса за тяхната гражданска активност. Част от процеса това те да изказват свое мнение и това мнение да е по повод обществото, нещо полезно за обществото, така че да бъдат все повече и повече ангажирани. Този клуб е
според мен черешката на тортата за месеца март по отношение на нашите... Поздравления. И колегата страшно много работа свърши в тази насока. Моята работа всъщност беше само да подсказвам как се случват нещата. Вие имате опита, експертизата, точно в точно в това, да. Но най-хубавото беше, че младежите абсолютно сами и без никакъв натиск от никъде, сами си направиха стъпка по стъпка всичко това, което беше необходимо. Те си инициираха абсолютно всичко с правила, с устав и съответно с направиха си план за бъдещите дейности, които смятат да развиват. И сега, ако се върнем в началото, в момента, в който си говорихме какво е това младежки работник, какво е живот на младежки работник, това е. Това е младежки работник. Тоест, всичко, което тя каза, е подкрепата, която им е дала за това този клуб да се осъществи. Защото ако нямаше място, нали, ако нямаше младежки център, ако нямаше пространство, където да се случи... физически да има място, където хората да се съберат. Ако нямаше зрял човек, който да ги подкрепи, защото младите хора, те имат страхотни идеи, те са невероятен генератор на идеи, но липсата на подкрепа ги спира и много често ги кара да се отказват. В случая те имаха мястото физическото, в случая те имаха подкрепата на колегата, това да най-малкото да ги чуе какво искат да правят и оттам насетне да подкрепи процеса на създаване. И от тук нататък нещата биха могли да се случат по много по-лесен начин. Вие наставлявате, но да кажем, обществото озряло ли да не спира тези хора, този пламък, за който говориш, да бъдат смачкани, понеже тази жар, пламък си гори, хората искат да правят неща, но не идва ли един момент, в който едно закостеняло общество казва: млади сте, това няма да се случи по този начин. Смятате ли, че Смолян като град са хора, които искат проактивност, искат техния град наистина да цъфти, да милеят за този град? Мисля, че тук пак нашето място на младежки работници е много важно. Да продължаваме да ги насочваме в това, да вярват в това, което правят и да го правят по заразен начин. Всеки, който се докосне до тях, да бъде заразен от нещата, които те вършат и с хъса и с енергията, които вършат. И мисля, че колкото повече правим, толкова повече ще сме нахъсани да го правим. В смисъл, да продължаваме и все ще дойде момент, в който и обществото ще бъде една идея по-разбрано спрямо всичко това, да. Може и нещо друго да добавиме тук, че всъщност ние последния месец направихме доста срещи с различни институции и организации с цел популяризирането и представянето на дейности на Младежкия център. И истината е, че във всички тези срещи бяхме посрещнати с много така голямо разбиране и с много голямо желание. Според мен това е един изключителен индикатор за това, че наистина се търси варианта младите хора да бъдат подкрепени. Сега, от друга страна, това, което казваш, случва ни се често, млад човек, на мен лично много често ми се е случвало, млад човек да дойде с една идея, която би била много трудно да се реализира. Също така, моят опит като зрял човек или като възрастен е показвал, че тя няма да стане. Нали? Спрямо твоята призма, това, което според опита, който имам, призмата, както казваш ти, или пък най-малкото чисто законово не може да се случи. И аз зная, че няма как да се случи. Обаче вариантите са два. Единият вариант е да му кажеш на този млад човек, че това няма да стане. Защото законът не го позволява, защото има такива разпоредби, или защото не може да стане във времето, в което той го иска, или пък много такива причини. Това е единият вариант. И като му кажеш 3 пъти, че едно нещо няма да стане, той идва с идеи и ти му казваш, че те няма да станат, въпреки че си убеден на 99%, че няма да стане, защото винаги има 1% шанс нещо да се случи,
той повече ще спре да идва. Той ще спре да дава идеите, ще спре да пита. Втория вариант, според мен, е да го оставиш да пробва. Знаейки, че няма да се случат нещата. Знаейки, че ще има пречки и в крайна сметка няма да стане. Но това е опита и това отново развива тези меки умения. Роси, знаеш какво се сетих, че един млад човек, в крайна сметка 12 години, той е в училище, където има по-пасивна роля. Как да накараме един такъв човек, който вече има отношението, възпитанието, че трябва да не е толкова активен. В крайна сметка има иерархия и структура, която предразполага този човек да носи ролята на един консуматор на знания, да кажем. Как такъв млад човек да мине бариерата, да стане проактивен? Защото хората наистина, ако се замислиш, така са заучени, може би такава е системата, нарочно или не, да кара хората да имат друго отношение към идеи, към това да предлагат огромни неща за града. Ами ти много хубаво каза. Така наречената заучена безпомощност. И ние като общество много лежим на тази заучена безпомощност. Някакси цялото ни общество, менталитета, дори да кажа, е такъв. Но тук голяма роля играе възпитанието. Голяма роля играе средата, в която е израснало това дете. И да, по някой път трудно се променя. Защото това са нагласи. Това са едни дълбоки убеждения, които те се зараждат в една конкретна определена възраст. И за съжаление, голяма част от процеса на развитие на децата и на младите хора не приканват към това да са по-активни, да са по-креативни, да са по-социални, спокойно да изказват мнение, спокойно да предлагат идеи, които имат. Това е начин на възпитание. И според мен има страшно много причини за това. Може да навлезем много, много дълбоко в темата, но въпреки всичко, нека да кажем, че юношеската възраст, така наречената юношеска възраст, е възрастта, в която се случва много голяма осъзнатост. И ако всички ние, като родители, учители, младежки работници, треньори, по спортни танци, по спорт или... т.е. сме с едно обединено мислене за това, в тази възраст, в която се случва това разкриване на младия човек, това осъзнаване на младия човек, кой съм аз, какво всъщност ми харесва и какво не ми харесва, ако всички ние работим в тази посока, то запалването е много лесно. Да не стане много баби хилаво бебе накрая. Знаеш ли кога става хилаво бебето? Точно когато бабите не гледат в една посока. Има една много хубава книга казва се "Детето ти е страхотно, ти не ставаш". И там много добре е описан този процес. Когато тези баби, много хубаво каза, много баби, много хилаво дете, когато тези баби не гледат в една посока, няма значение дали е най-добрата посока. Няма значение дали е, как да кажа, най-ефективната посока. Няма значение дали точно тази посока ще те заведе на най-хубавото и най-доброто място. Ние няма как да знаем дали това е най-доброто. Но ако тези баби гледат в тази посока, то пътят ще е ясен. Обаче ако 5 баби гледат в 5 различни посоки, е то много ясно, че детето ще е хилаво. И затова се случва така, всеки родител за себе си, после всеки учител за себе си, ако гледа, и после всеки младежки работник, ако гледа за себе си, посоките на къде тръгват, и този млад човек със сигурност няма да е много добре ориентиран. Обаче, ако ние като общество имаме обща посока и обща визия за къде да гледаме... Ако го направим, ще успеем ли да ги задържим? В какъв смисъл? От каква гледна? Ами аз като, да кажем, младежката ни организация имаме хора, които са 12 клас, завършвайки,
хората отиват да учат в София и в Пловдив и никога не се връщат. Ами аз си мисля... Може ли да предложим нещо, което е алтернатива? Знаем как образование... ние Добре, да направим то не е качествено, да. Понеже нали, гледаме в една насока, всичките институции обединяваме, правим така, че на 100% изпълваме плана, че гледаме в една насока. Въпреки това ще останат ли според тебе? Защото все пак младежи се младеж. Ние преди това си говорихме, това гледането в една посока е по отношение на това да си запален, да си активен, да имаш желание да правиш нещо, да си просоциален. Но ти просоциален може да бъдеш навсякъде. Ти можеш да бъдеш и в Смолян, ти можеш да бъдеш в Пловдив, ти можеш да бъдеш в София, можеш да бъдеш и в чужбина. Но да оставим този ресурс тук. Обаче, за да остане този ресурс тук, този млад човек, освен да е просоциален, той има едни базови потребности по пирамидата на Маслоу, да речеме. И тук със сигурност ще ги намерите. Така че стигаме до едни потребности от това да има място, където да се развива кариерно, нали? Да има място, където да се чувства спокоен и да има допълнителни социални облаги. Нали, по пирамидата. Ако си е задоволил базовите потребности от вода, сън, храна и подслон, то идва работата. Нали. И в самото проучване на анкетата, която направихме първоначално, ние направихме една анкета, която имаше за цел да проучи нагласите, потребностите и желанията на младите хора. И в тази анкета 50% от участниците бяха млади хора след 20 годишна възраст, т.е. между 20 и 25 години. От една страна, младият човек търси първо да се самоактуализира, така да се каже. Последната върха на пирамидата на Маслоу е самоактуализацията и себереализацията е малко по-надолу. От една страна той търси интересни специалности, да повиши своето знание и умения. Затова и младите хора отиват да учат извън Смолян. Голяма част от тях, за съжаление, нямаме толкова разнообразни специалности и толкова много университети, да си остават тук. Защо обаче не се връщат? Голяма част от тях в анкетата им е много важно финансовото състояние и финансовото благополучие и финансовото благосъстояние, така да се каже. И там ясно се вижда. И ако не можем да предложим работни места, които да са примамливи и привлекателни, те да се върнат, как ще оцелее този млад човек? Дори да е най-просоциалният, който сме създали. Пак за пари говорим. Но това е живота. Те парите не са лошо нещо. Парите са хубаво нещо. Въпросът е да има възможности да се печелят. И тук не говорим само за работа, за работни места. Тук говорим за възможности за бизнес. Говорим за хора, които искат да създават нещо свое, собствено. Защото много често младият човек разглежда варианта за доходи като работа на заплата. А това не е така. Добре, има случаи, в които в тази област, в област Смолян, има пък села, които са с позитивен прираст. Тоест, онази пирамида някак си им действа наобратно. Те напукна всичко и на заплати, и на кариера. Хората остават в техните села и искат там да се реализират. Тоест, може би говорим... Това е чудесно. Понякога... Това е чудесно, но статистиката, за жалост, показва, че област Смолян е с най-висок темп на намаляване на население. Да. И то не че защото се загубва, то просто прелива се в Пловдив. То мигрира, да. И за това най-вероятно има някаква причина. И тази причина ние не можем да я разберем тук в момента, докато си правим този разговор. Тук по-скоро би следвало да има едни умни глави, които да направят някакъв анализ, който анализ да е много качествен анализ и да се потърсят тези причини. Защото истината е, че
Най-малкият процент от населението на нашата област, да не говорим община, са хората между 20 и 24-5 години. Статистиката е официална. Да. Срещу цифрите не можем да... Един да остане, пак за нас е успех. Така е. Но е хубаво да споделим и за една интересна дейност, която пък и направихте, даже и ние участвахме. Излезнахте извън града, посетихме пък град, който е близък на Смолян, Родозем. И там, да кажем, че и там